Зара има повече фенове от папата. Ти си моят живот. Готов съм на всичко за теб. На всичко. На мен за никого не ми е пукало толкова, освен за госпожица Лопес. Най-великата криминалистка на света. Боже мой, това е толкова мило. Да нямам рожден ден? С теб всеки ден е празник, съкровище. И така, когато обсебеният не получи любов, е възможно да превърти. Изчетох всички коментари. От обичам те, Зара, до искам да тъка във вените ти. Имаме милион за подозрени. Милион и един. Брой мен. Не беше чувал за нея преди убийството. Коя е любимата ти нейна песен? Ами, много са. Все едно, не търсим изперкал фен, а човек, който имал пълен достъп. Секретарката им ми позволи да прегледам профилите й в социалните мрежи. Миналата седмица е обявила онлайн състезание. Победителят е получил VIP пропуск за шоуто. Ето го и него. Бени Паркър. А това са писанията му в Твитър. Нямам търпение любовта ни да стане реалност. Ще те накарам да ме заобичаш. Ще бъдем заедно за винаги. Нежно? Този принц на бял кон май трябва да се срещне с полицията. Така. Благодаря, Лопес. Виж само.